Здравейте! Аз съм Цани и днес ще си говорим за SpaceX и Starship, корабът, който ще ни заведе отново на Луната и за първи път на Марс. Както повечето сигурно вече сте чули, програмата Starship има неочаквано и сериозно административно забавяне. Полети няма да има поне още месец. Започнат ли обаче ще са нагъсто, защото корабостроителниците на SpaceX работят все по-бързо. Ситуацията е такава, че когато получат лиценз, най-вероятно ще са готови да изстрелят 2 ракети Super Heavy с 2 Starship. Причината е, че за момента получават лиценз за 2-3 полета годишно, а темпото на строене е 5 ракети и 5 кораба на година. Така за нас отваря златната възможност да разгледаме в детайли напредъка по най-големия космически проект в човешката история. В днешния епизод ще ви разкажа за стартовите кули на Starship, които в момента са 3 на брой. Ще бъдат подредени хронологично, като започнем от първата кула в Бока Чика, Тексас, преминем през кулата в Кейп Канаверал, Флорида и завършим с втората кула в Тексас. Предвижда се строеж на втора кула и в Флорида, но той не е започнал, тъй че това ще остане за бъдещо видео. Бърза обява преди да продължим, на 10 октомври ще излети ракетата Falcon Heavy с мисията Europa Clipper до Юпитер и неговата луна Европа. Ще направя подкаст и ще можем да гледаме изстрелването на живо в канала ми. Стартова площадка А. Започваме от космодрума и селището за работници, наречено Starbase в Тексас. Той лесно се открива на картата, защото буквално е най-югоизточната точка на САЩ. С други думи, най-вдясно и отдолу на САЩ, на границата с Мексико. SpaceX са наели тази земя преди точно 10 години, като тогава са очаквали да се използва за Falcon ракети, но с пренасочването на компанията към Starship тези планове са отпаднали. Тук бе построена и първата стартова кула за Starship. Строежът й отне ужасно много време спрямо темпото на следващите кули. Нейното шеговито име е Мехазила, защото е механично подобие на чудовището Годзила. Причината е, че притежава клечки или ръце, или chopsticks на английски, с които повдига ракетите и корабите. Те се движат нагоре-надолу посредством релси и кабели, като макарите за кабелите са разположени на покрива на кулата, което наподобява главата на Годзила. Кулата е снабдена с стартова площадка, състояща се от пръстен, разположен върху 6 крака. Самите крака и пръстенът се нуждаят от ремонт след всеки полет, макар SpaceX да стават по-добри и в предпазването им, и в ремонтирането им. Под площадката е разположена една от най-големите наводнителни системи в света. Тя бе инсталирана след първия полет на Starship. За него беше предвидена само бетонена основа, която макар да бе от най-издръжливия бетон в света, създаден специално за SpaceX, бе продънена от ракетата. Резултатът беше 6 метров кратер и тъй нареченото бетонено торнадо. Вторият, третият и четвъртият полет бяха проведени с наводнителната система, благодарение на което щети имаше само по пръстена на площадката и приставката за бързо делене на кораба. Чрез тази допълнителна ръка на кулата до кораба се доставят течен метан, течен кислород, които са горивото и окислителя, и също така електричество. Тази част от кулата се явява много пипкав елемент, на който редовно се подменят части и постепенно дизайнът се променя. Това е и причината никой от другите две кули все още да няма приставка за бързо отделяне от кораба. Това е първата и единствената изцяло завършена кула. Поне на пръв поглед изцяло завършена. Причината е, че в петия полет ще бъде тествано хващането на Super Heavy от самата кула. Това може да сработи перфектно, може и да се окаже катастрофално. SpaceX чака да видят как ще мине това изпитание преди да досглобят другите кули, защото може да се наложи да има промени по дизайна им. От друга страна, тази най-стара кула преживя купища проблеми, от които компанията се получи и следващите стартови площадки ще са коренно различни. Поради всички тези причини, бих казал, че тази стартова площадка се строи от 2019 до ден днешен. Стартова площадка във Флорида.